Здравейте, уважаеми зрители на телевизия Видин. Вие сте с предното издание на преданото пресечна точка, в което този път ни гостува заместник кмета по хуманитарни дейности и социална политика на община Видин, госпожа Борислава Борисова. Здравейте. Здравейте. Нарочно пропуснах, че се казвам Борислава Борисова, за да не предизвикам някакви съмнения в зрителите. Шегувам се, разбира се. Нашата събеседничка завършва Видинската математическа гимназия, висшето си образование по специалността математика, придобива в Шуменския университет, работи като преподавател в няколко училища в Видин и Димово. До 2012 година е собственик на фирма, а през мандат 2011-2015 година е отново заместник кмет по хуманитарни дейности и социална политика в община Видин. Накратко ви представих, но пък обстоятелства. Да започнем от тук. Тази година се очаква да приключат особено мащабните обновления, ремонтите. Не мога да се кажа, че са ремонти, защото са и обновления, и разширения на две от най-големите видински училища. Средно училище Цар Симеон Велики и Природо-математическата гимназия Екзархианти I, на която и вие сте възпитаничка била. Как оценявате състоянието? Кога ще приключат първо тези ремонти? Кога ще започнат напълно да приключат и да отварят врати за... Завършени са вече строителните дейности по проекта, подобряване на състоянието на образователна инфраструктура в град Видин, който се реализира по оперативна програма Региони в растеж 2014-2020 година. В средно училище Цар Симеон Велики и профилирана природо-математическа гимназия Екзархантин I. Останали са само довършителни козметични дейности, както и хигиенизирането на големите обекти, както вие казахте, едни от най-големите училища. Вчера бях дори на посещение в училище Цар Симеон Велики. Строителят беше поканил фирма, която да почисти след ремонтните дейности и да приведе в училището във вид, готов за започване на учебните занятия. Искам да уверя и зрителите, че двете училища наистина придобиха един нов съвременен облик и имат прекрасна визия. Създадени са отлични условия да започнат учебните занятия, както извънкласните дейности, спортувания, и така нататък. Тук в това студио директора Венцислав Станев на Цар Симеон Велики, когато не гостуваше, и аз се спомням много добре, че му зададах един от въпросите ми беше след ремонтните дейности, след обновлението, очаква ли Цар Симеон Велики да бъде едно от най-хубавите училища, не само в Видин, ами и в България, а той твърдо каза, че не едно от най-добрите, а най-доброто. Аз също мога да потвърдя не само в България, ми... както за училището, така и за гимназията. Бъдете убедени в това, че са най-хубавите училища на територията на България. Заслужава си тази инвестиция. Абсолютно от си заслужда. 15-16 милиона, ако не и повече. И е оправдана абсолютно в името на нашите деца. Разбира се. Официалното откриване или това вече изпълнителите на проекта? Всичко е въпрос на програма. Знаете, че има много предпоставки, от които не зависи. За сега се предвижда 11 май. Но всичко е въпрос на програма. Значи в навечерието. Знаете, че има много обстоятелства, които не зависят от нас в момента. Така че... Как ще оцените като общо състоянието на общинската училищна мрежа? Кои са най-големите предизвикателства пред нея, извън това, че броя на децата със всяка година намалява? Така е, никой не може да се опази от демографския срив. Наистина намалява броя на децата. В предното управление бяха слели две училища, което е неизбежен факт. Така че в момента общината продължава да полага грижи, що касае ремонтните дейности и поддръжката на общинските сгради. В капиталовите разходи сме заложили средства за ремонт на основно училище Отец Паиси, за саниране на две фасади, основно училище Христо Ботев
в град Дунавци за подмяната на помпите на котела. Основно училище Любен Каравелов за вътрешно боядисване на физкултурния салон. Основно училище Иван Вазов за основен ремонт на подови покрития в коридорите и физкултурния салон. Знаете, че Иван Вазов има крещяща нужда от физкултурен салон и до мен днес достигна едно предложение през Министерство на образованието. Очакваме положителен резултат и оттам, така че що касае общината и общинското ръководство, поддържаме, подкрепяме и работим за по-добри училищни сгради, по-добро обучение на нашите деца. А директорката на Св. Кирил и Методий се надяваше да има и там саниране на цялата сграда. Всичко е, което е по силите и по възможностите на финансите на община Видин, която, за съжаление, мога да кажа, че не е толкова стабилна, колкото чувахме цяло лято. Всичко е въпрос на възможности. Едно по едно, стъпка по стъпка, всички училища ще бъдат обходени. Оставили сме и малко средства там, където има неотложен, чрезвичайен ремонт, така че всичко е въпрос на финансови възможности. Добре, да поговорим за детските градини и детските ясли. Те са ми на сърце. Преди месец и председателят на Общинския съвет, господин Геннадий Велков, и кметът на общината, доктор Цветан Ценков, заявиха в това предаване, че предстои увеличаване на средствата за издръжката на децата в детските градини и детските ясли. Това ли е по-справедливият вариант като отговор на гласовете, предимно от позицията, за премахване на изцяло на таксите? Не можем да кажем кой начин е справедлив тогава, когато, пак както казвам, всичко се опира до политика, до финансиране. Искам да кажа само, че ние разработихме един нов метод за отпускане на издръжката на децата в детските градини. И този нов метод дойде до увеличение, като за всяко дете ще получи след последните изчисления на базата на това, което е получило през 2019 година, 89 лева на година повече от предходната година. Това означава, че детските градини ще имат възможността спокойно да си разплатят абсолютно всички разходи, що касаят храна, ток, вода и други материали също. Така че ние работим в посока за по-добро и по-успешно реализиране на учебния процес, както в училищата, така и в детските градини. Да не говорим за момента, в който от 6 години, както казахте и вие, бях в управлението на по-предния мандат. От тогава си спомням, че ние през заседание на Общински съвет увеличихме единния разход за храноден на деца от 2 лева и 12 на 2 лева и 12 от 1,70 лв. Като 1,70 лв. Остана само за 5 и 6 годишните, там където учебните занятия са задължителни и разходите са по-малко. От тогава до днес, вие знаете как е инфлацията на... Минали са 6 години. 6 години от 6 тогава. Години. И не се е повдигнало нито стотинка хранодена на едно дете. Обсъждахме го с управленския екип. Искахме да подсигурим обществен дебат, но знаете, че в момента сме в превенция на коронавируса и това няма да бъде възможно. Така че на крачка сме от увеличаването храната на децата, като разликата от 2012, замисляме го да бъде около 2 лева и 40 стотинки, да бъде също за сметка на общината. Така че според възможностите на общината правим всичко в полза на нашето бъдеще деца. А това няма да повлияе? Няма да повлияе абсолютно на делегираните на таксите, бюджети. Да повлияе на делегираните бюджети. Абсолютно за сметка на общината. Аз ще ви питам, понеже сме в началото на мандата, повече във всички сфери като политики. Какви са политиките в отделните сфери, които вие, които са във вашия ресор? А те са
как беше, образование, социална политика, спорт, култура и туризъм. Здравни дейности, които са под шапката на направление социални услуги. Така че много са политиките. Така, а кои са основните моменти в социалната политика, която провежда, започна да провежда и ще провежда управленски екип на общината през този мандат? Мога да кажа, че Видин е един от първенците на брой социални услуги с делегирани държавни дейности. Имаме 22 социални услуги. Така че на брой от глава на население ние сме на едно от първите места на ползвани социални услуги в нашата община. Обслужваме общо 364 лица, дори и много повече. Развити са услуги за възрастни, като центъра за временно настаняване, домашен социален патронаж, диетично-социална кухня, услугите домашен помощник, социален асистент, личен асистент, както и услугата за най-малките ни жители на общината, детска млечна кухня. Броят на потребителите им е над 200. До настоящия момент община Видин успешно реализира по обгрижване над 300 деца и лица в неравностойно положение, чрез лични асистенти, чрез механизма за личната помощ на Министерство на труда и социалната политика. А трудно ли се управлява един такъв сектор? Задавам сигурно риторичен въпрос, за който се извинявам, ама в един такъв беден район с много слаба икономика. Много трудно. Много трудно. Благодарение на държавата имаме тези успехи. Общината също отделя немалко средства. Но благодарение на държавата развиваме толкова социални услуги. А какво според вас е повече необходимо в тая сфера? Повече средства за сегашния брой, който обхваща системата, или повече средства за увеличаване броя на хората, които да бъдат обхванати в системата? По текста на въпроса ми е, има ли хора, които се нуждаят и не са обхванати в тази система? Има хора, които се нуждаят и не са обхванати, които не попадат нито под хора необходими, които не могат да се обслугват сами с ТЕЛК решения, и хора на напреднала възраст над 65 години. В момента община Видин участва в националната програма предоставени грижи в домашна среда и там осигуряваме домашни помощници точно на такива хора. Възрастни над 65 години и с трайна намалена работоспособност. И които живеят, които са самотни. Да, средствата са ограничени, остават и хора необхванати. Постоянно при мен идват хора с търсене на възможности да се подсигури някакъв помощник от страна на възрастни родители, и всичко опира до възможността на общината. Изцяло разчитаме на националните програми, които ги има. Кандидатстваме по тях, участваме, усвояваме национални средства. Разбирам ви. А на последното заседание, то беше на Общински съвет в понеделник, бяха разпределени средства за спортните клубове, един от секторите, за които отговаряте, спорт. Достатъчно ли са парите за клубовете? И имам предвид атаките от групите от опозицията в Общинския съвет. И какво включва искането на общината към Министерството на младежта и спорта за финансово подпомагане изграждането на обновяването на спортни обекти, държавна и общинска собственост, по който повод вие бяхте миналата седмица в Министерството на спорт? Парите никога не са достатъчни, както в общината, така и в семействата ни, в които живеем. Винаги сме свикнали да искаме повече и повече. Но политиката на общината, що касае спорта, е да развиваме масовия спорт. За миналата година до
мисля, че септември месец са раздадени 300 000 лева на спортните клубове. Ние, когато дойдохме ноември месец, видяхме какво се случва. Един разпадащ се футболен клуб, 4 футболни спортни клуба, 2 клуба самбо, 2 клуба гребане. Какво искам да кажа с това? Че... Колоездене и така нататък, да не ги изброя. Колоезденето го изгубихме. Изгубихме го. В по-предния мандат го имаше, в последния мандат го изгубихме. Какво искам да кажа? Че всеки един спортен клуб е едно търговско дружество. Частен. Частно търговско дружество. Всеки един спортен клуб може да разчита на поддръжка от страна на общината, но не може да, да разчита на издръжка на община Видин. Това, което е било, е минало вече. Тази година общинските съветници, заедно с програма, която ние от общината разработихме, предвидихме 123 000 лева за подпомагане на спортните клубове. Не за издържане, а за подпомагане на спортните клубове и средства в размер около 60 000 лева за помагане и подпомагане, развиване на масовия спорт. Общината залага на развитие на масовия спорт. Които пари ще се дават по определени правила, ще се разходват под строга финансова дисциплина с счетоводни нормативни документи, които в определен срок се представят в общината за отчитане на средствата, които са получили. Не е имало до момента клуб, на който сме дали финансови средства, да не ги отчел правилно. Така че парите се харчат по направления, знам, че не достигат, но крайно време е, нали, да се разбере, че общината, това са и възможностите. И ние подкрепяме, поддържаме спортните клубове. За проекта, за който вие говорихте, община Видин подготви проект за реновиране на спортна база. Основен ремонт на закрита лекоатлетическа писта в град Видин към Министерството на младежта и спорта по една наредба, да не я цитирам, за финансово подпомагане. Ние подготвихме проект в рамките на 500 000 лева с 100% безвъзмездна финансова помощ, без да участва финансово общината, нещо, което е добре за нас. В ремонта се предвижда подмяна на настилка, ремонт на инсталация, подмяна на осветителни тела с енергоспестяващи, ремонт на ВИК инсталация, оформяне на околното пространство, ремонт на фитнес зала, ремонт на спомагателните помещения в лекоатлетическата писта. Надяваме се скоро време да се поздравим с успешно представяне. Имате надежда, имате знаци, че това може. Надежда. И знаци от страна на Министерството на младежта и спорта, че това може да се случи. Подготвили сме го предложението по правила. Експертно ни е предложението и, както казах, винаги имаме надежда. Разбрах ви. Да се, си позволя пак да се върна и да се хвана за думите ви, че политиката ще е насочена към развиването на масовия спорт, а не толкова издръжката на частните клубове, частните спортни клубове. Сега, масовия спорт, тук ще си позволя едно собствено мнение, едно време от аз, когато съм учил тук, това беше много отдавна, масовия спорт се развиваше в рамките на училищата, т.е. в образованието, което така също е вашата сфера. Какво пречи на училищата сега да развиват, да се върнат към уния традиции, когато се провеждаха градски първенства и по лека атлетика, и по волейбол, и по баскетбол, и нерядко на едно средно... Понеже вие се връщате, я ще си позволя едно, да се върна. Едно средно училище, отбора по баскетбол, примерно на втора гимназия, редовно беше мъжки отбор на Бенковски Видин тогава. Беше.
Понеже казах, вие се връщате, аз ще се позволя да се върна. Двете спортни зали към двете училища, за които говорихме, че са приключили вече строително-ремонтните дейности, в техния проект на ниво устойчивост е заложено през следващите 5 години да преминат 40 000 деца. По 8 000 то има и условие, което е хубаво. На училище. Това чудесно означава много спортни мероприятия, много спортни състезания на общинско, областно и национално ниво. Така че една прекрасна възможност, която ние трябва да изпълним по този показател, за който ви казах, да бъдат организирани подобни състезания, за които вие разказвате. А когато вече спортните клубове станаха, както казахте и вие, частни клубове, тогава се набират деца от различни училища. Тогава няма лошо. Така че нищо не пречи. Тук таме има и училищни отбори, както математическата гимназия има училищен отбор. Нищо не пречи да се създават подобни състезания, първенства, за които вие разказвате. Провеждат се и в сферата на леката атлетика, в сферата на баскетбола, футбола и ред други спортове. Още едно нещо искам да кажа, слушам, защото по повод спортната зала, която е за всички видинчани, община Видин е отпуснала субсидия в рамките на 20 000 лева, където да бъдат обновена трибуната и подменена ел-инсталацията. Така че ние правим всичко възможно да поддържаме нашите спортни съоръжения във вид, който е удобен за ползване. А какви са предизвикателствата пред културните институти в общината и какво трябва и може да се направи, за да бъде не само обогатен културния календар на общината, но пък и да стане по-интересен и привлекателен както за видинчани, така и за гостите на града? Мога да кажа, че културният календар на община Видин е бил и ще бъде много разнообразен, защото ние имаме много културни институти на територията на общината, като почнем от читалищата, които ги има, освен в града, няколко на брой, във всяко село. Ансамбъл Дунав, градски духов оркестър, танцови състави на редица частни формации, неправителствени организации. Така че с цялото това културно богатство, пропуснах да спомена театъра, симфониетата, Държавния куклен театър. Така че ние имаме една голяма палитра от толкова институти, ползвайки всички тях, не може да не е разнообразен културния календар. Заложихме и на богата програма културна, като акцент в нея организирането на международен фолклорен фестивал по поречието на река Дунав от Германия до Украина. Това е нещо ново, което за първа година стартираме 2020. Дори в момента сме подготвили и писмата до общините по поречието на реката, да поканим всички тях. Разбира се, за първата година не очакваме чак толкова голям интерес, но със сигурност ще имаме представители от много градове, които са по река Дунав. Освен това, културните събития, както казах, са от международен, национален, регионален, местен характер, традиционни, които всяка година се празнуват и се чакат с голям интерес от видинчани, както и фестивала Дунавски вълни, който почна по проект още от по-предното управление, Дъбрич, който е от още по-предното управление, фолклорния фестивал Гергьовден в село Антимово, от раковата на баба в село Кутово. Искам да кажа, че фестивалите не ги ситуираме само в град Видин, а и в селата, там където има трибуна, за да се издаде такъв фестивал. Не само трибуна, фестивал, там където работят, действително работят читалищата. Това искам да кажа, трибуна. Да. Да ви питам за театъра. Първо,
Какво става с ремонта му? Да си довърша за културата. Извинявам се. Да си довърша за културата. За първи път в бюджета сме създали фонд култура и фонд младежки дейности. Заделили сме едни пари, които всички културни и младежки институции биха могли да кандидатстват за тях по определени критерии, които до края на март ще бъдат вече качени на сайта на общината. Освен това, в предизборната кампания на доктор Ценков се говореше за едни културни ваучери за деца. Също сме ги заложили в бюджета. Ще бъдат факт след договорка с институтите от рода на куклен театър, кино. Според билетите ще видим 3 или 4 безплатни за годината представления ще посетят най-малките ни граждани и така в тях ще възпитаваме навици, които на много наши съграждани са чужди. С Министерство на културата водиме постоянно разговори. Насочили сме усилията си за увеличаване на средствата за култура чрез механизмите на национални, европейски и други донори. За театъра и младежкия дом, ако нещо можете да кажете конкретно, извинявам се, че не съм го обсъдил. Няма нищо. Подготвена съм за всичко. За младежкия дом да започнем. Така? Сме пуснали проект по норвежката програма. Мисля, че 31 януари беше срока за подаване. В навечерието на нова година подадахме 4 проектни предложения, за които госпожа Тодорова говори като ваш гост. Но тогава пуснахме за реновиране и обновяване на младежкия дом. Но община Видин там е партньор, защото младежкия дом е предоставен на управление на фонд читалища. Така че съвместно с фонд читалища сме пуснали проектното предложение по норвежката програма. 100% финансиране на проектното предложение без финансово участие на община Видин. За нашия театър, който в момента излиза от един проект консервация, реставрация и експониране на сградата на Общинския драматичен театър. В момента сме подготвили проект за довършване на така прочетения проект, като инвестиционният нов проект е на стойност 800 000 лева към Министерство на културата и то включва обзавеждане, сценично осветление, акустика, вентилация и наблюдение. Нещо, което е било пропуснато да се изпълни в проекта, за който говорихме и на последния общински съвет, както ми обясняваха предишните управляващи, че това е било заложено, че това са били парите. Ние всички знаем, че всяко едно проектно предложение има едни проценти, в които можем да променим, да изменим за по-доброто на приключването на проекта. Не могат да му убеждават, че на този театър му е нужно едно парно на нафта. Затова, кой се отоплява днес с нафта? Затова говори господин Има Валков. Има едни заменителни таблици. Аз не съм счетоводител, но съм ръководила такъв проект в по-предния мандат. Опита има значение. И зная, че всичко това може да се получи с малко повече инициативност от страна на общината, разговори с министерството, необходимите документи и нашия театър сега щеше да има съвременно отопление. Миналата седмица бяхте и в... Да допълня още нещо за театъра, защото и той ми е на сърце. Извинявам се, за втори път ви прекъсвам. Няма нищо, аз изимам думата за сега, поради нашите добри приятелски отношения. Да. В момента община Видин подготвя отделянето на Общински драматичен театър от направление култура. Какво ще рече това? Подготвяме документи на следващото заседание на Общински съвет да го отделим като второстепенен разпоредител с бюджетни средства. Защо е необходимо това? Закона за закрила и развитие на културата казва, че всички подобни институти трябва да бъдат отделени като второстепенни разпоредители с бюджетни средства, което им дава много по-голяма възможност да
освояват финансови средства. Да вземат дъщата си в ръце. Европейски и национален произход. Аз смятам, че нашия театър, който е първата театрална сграда, построена на територията на България, има нужда от развитие. Ние му го дължим това. И най-вече това е една възможност за него, за да бъде конкурентен както на национална, така и на световна сцена. Това е много, съобщихте новина. Новина. Наистина. Бяхте в Министерството на културата и в Министерството на културата миналата седмица. Там се чухме, като бях. Да, поддържането и реставрацията на паметниците на културата във Видин. Какво по-конкретно включват тези искания, а и така и така говорим за реставрация? Кога ще стартира реставрацията на синагогата? В Министерство на културата бях по друг повод. Избор на директор на Държавен куклен театър. Имахме от град Видин едно предложение на госпожа Поли Трифонова. Представи се блестящо, наистина блестящо. Комисията беше от 11 души. Всички я познаваха, говореха с уважение към нея. Вълнувам се, като говоря това. Но наистина Видинския Държавен куклен театър има едно от първите места в България. Поздравление! Поздравление! Вие ме питате за реставрация и адаптация на синагогата Видин, туристически обект, културен център Жул Паскин, който е един от знаковите храмове в община Видин. Всеки момент, може би е въпрос на ден, два до три, да пуснем обявяването на обществената поръчка съгласно закона на обществените поръчки. Изчистиха ли са тия недоразумения в проект? Всичко се изчисти, всичко влезна в нормални рамки. Много се потруди екипа на европейските проекти под ръководството на госпожа Тодорова, но всичко вече е минало. Въпрос на дни е да пуснем поръчката. А това предложение за поддържане на и реставрация на паметниците, което е отправено към Министерство на културата и което е гласувано на Общинския съвет. Това беше за театъра. За 800 хиляди лева на театъра. Това е било за театъра. Това го изчистихме вече. Предварителният разговор, когато си говорихме за това интервю, да уточним темите за него, споделихте, че основното за развитието на туризма е създаването на добри условия за туристите. Отразихте ли го това в приятата онзи ден годишна програма за развитието на туризма в общината? Да, отразили сме го. Нашето внимание е фокусирано върху развитието на туризма, защото това наистина ще помогне на Видин да стабилизира, да се възроди. Както обичам да казвам, че ние не водиме туристи, а ние създаваме благоприятни условия за туризъм. И за това увеличихме и средствата и целенасочено работим градът ни да се превърне в желана и позната туристическа дестинация. Не напразно говорим, което посочихме и в програмата, освен фестивала Бъдин, средновековния фестивал Бъдин, който дава така душа, сърце на крепостта Баба Вида. Всяка година от по-предното... Се издава всяка година. Така и в момента работим и сме на приключване на създаване на единен туристически продукт, който да включва няколко знакови за община Видин туристически обекти. И по този начин да можем да се презентираме пред туристите, идвайки в нашия град, не да посетят само Баба Вида или да се снимат пред галерията, ами да могат с един такъв билет да обиколят повече обекти, да им бъде представена програма и да се представиме като един европейски град. Понеже си говорихме и за синагогата, искам да кажа, че
До края на 2020, началото на 2021, вече тя трябва да бъде завършена. Като освен на реставрация, тя има и социална функция. Има и социална функция и с приключването на този проект нашите очаквания са много големи. Създаваме един туристически ансамбъл, както обичам да казвам, на една ръка разстояние. Крепостта, Баба Вида, Епиграфския център и Еврейския храм Синагога. До нахвърля е джамията на Сван Базван. Те са малко по-надолу, да. Или един друг любим мой израз, улицата на толерантността, с който Видин може да се похвали от векове до днес. С старата турска поста от векове до днес, да. И ако така, се преборите да установите и у нас собственост на телеграф Капия до края на мандата. Много са задачите. Много са задачите. Аз понеже, заедно с Капиите. И малко повече опит. Така съм свидетел как идват кметовете с едни огромни очаквания, желания. Каквото и да постигнат във всеки един мандат, винаги е нещо повече от предния и винаги добро дошло за Видин и за нашите съграждани. Дай Боже да ни отмине и тая вълна епидемия и нещата да си дадат на място. Цял ден сме в подобни да срещи, щабове, превенция срещу. Сериозно е наистина. Здравните дейности подминахме в кабинетите на училищата и детските учебни заведения. Медицински специалисти се грижат за здравето на нашите деца. Бяхме днес и в такава среща, както и с директорките на детските градини, директорите на училище в цялата област. Създадени ли са условия за... Не създадени ли са, създали сте ги. Има ли достатъчно дезинфекционни материали за... По принцип на пазара има. Не, за училищата осигурени, за учебните заведения. Те сами си ги осигуряват. Те са второстепенни разпоредители с бюджетни средства и сами си ги осигуряват. Във всяко училище има подобни средства, които да предпазват от превенцията на вируса. Да ви попих, има, да. По 4-5 пъти медицинските сестри се грижат всичко това да е вред, да се дезинфекцира, миене на ръце, сапуни, при проблем сигнализират както нас, кметовете, така и госпожа Есенова, регионалния инспекторат по образование. Да. Така че на разположение сме, телефоните са включени по цял ден, помагаме с каквото можем. На днешната среща отчетахме недостатъчния брой на медицински специалисти. Веднага след нашата това среща... Това е известно. Да, след нашата среща отивам на разговор с господин Ценков да вземем решение да доназначиме допълнително такива медицински специалисти. Ако нямаме свободни, ще се облегнем и на току-що пенсионираните. Така че всичко правим за здравето на нашите деца и на гражданите на община Видин. Да, то това е пък най-важното, защото без... Знаете, заповедта на кмета казва, забранявам абсолютно всякакви мероприятия на открито и закрито. Абсолютно забранени. Струпване на хора. Всички извънкласни дейности за деца. Абсолютно забранено. И ред други... Ограничителни и превентивни мерки. Да. Ще ви помоля за финал да кажете накратко, да обобщите. През този мандат, кои ще са акцентите в управленската политика, в тия споменати на няколко пъти сфери, образование, култура, спорт, туризъм, социални дейности, общинско здравеопазване, обобщаващо. Като... Пак на последното заседание на Общинския съвет беше приета програмата на господин кмета за периода 2019-2023 година. И там ясно са разписани приоритетите и целите, както и лостовете за тяхното осъществяване. Водещата цел е поставянето на първи стъпки към изграждането на
модерна европейска община с благоприятни условия за живот и развитие. В този контекст сред основните приоритети са възобновяване, опазване и управление на природното и културно-историческото наследство, подобряване на социалната, здравна, образователна и културна среда, създаване на благоприятни условия за развитие на туризъм, създаване на благоприятни условия отново за развитие на масовия спорт. Това са нещата, за които ние вече говорихме и, както виждате, във всяка една сфера доста упорито работим, за да можем да изпълним програмата. И се опитвате да ги обезпечите с необходимите финансови средства, защото иначе си остава като пожелание в една коледна карта. Убедена съм и вярвам, че управленския екип под ръководството на доктор Ценков ще има очаквания успех. Пожелавам ви го не само заради вас и за управленския екип, ами и заради хората, видим, сред които са и нашите зрители, и го заслужават го наистина. Най-после да се случи. Много благодаря за този разговор и до нови срещи. Аз благодаря на едно от най-гледаното предаване Пресечна точка. О, благодаря и аз. На вас, уважаеми зрители, ще ви кажа, че бяхте с поредното издание на предаването Пресечна точка, чието повторение можете да гледате утре и в неделя от 12.30 часа. Пълният видеозапис на интервюто ще бъде качен в канала на Борислав Борисов в YouTube, както и в сайта 44parallel.com. Сега пожелавам една лека и приятна вечер с програмата на телевизия Види.